В очакване на най-топлия християнски празник, коледно настроение създават разнообразни по цвят и форма декорации с закачливи светлини, които красят дърветата и фасадите на сградите. Хит на пазара за коледна украса тази година са светлодиодите във всякакви размери. Най-актуален цвят остава белият. Тази коледна украса струва около 40 000 лева. Разбира се, експертите от бранша казват, че това все пак е дългосрочна инвестиция. Неделчо Димитров се занимава с монтаж на професионална коледна украса за градски условия от 2000-та година насам. Споделя, че преди 12 години неговата фирма е била единствената в тази сфера. Предвид това, че това е наистина украса за площади, естествено започнахме с общините, което беше ново за всички общини, като постепенно се е прие от различни финансови институции, частни клиенти вече е много, които си желаят да бъдат украсени техни офиси или къщи. Кой обаче отделя повече средства за коледна украса? Държавните или частните предприятия? Може да се каже напоследък частните. Предвид малките, намалените бюджети на държавата и на общините, вече започват частните инвеститори да отделят повече пари. Най-масовият тип коледно осветление, предпочитан от българите, е украса за дървета и къщи. Какъв е ценовият диапазон? Коя е примерно най-евтината и най-скъпата коледна украса? Естествено, най-коледна лъха може да бъде направена и с 300 лева. Говоря за многогодишна украса, т.е. не януари месец всичко да се събере, да се изхвърли, а да може да се надгражда следващата година, да се вложат примерно още толкова пари на третата година вече да е напълно завършено, примерно едно дърво, тъй като тези лампи се използват много години, независимо от климатичните условия, а може да бъде направена и за 2300 лева. В условията на икономическа криза и предвид сезонния тип дейност, подобни фирми оцеляват трудно, ако паралелно с това нямат и друг бизнес. Според търговци, инвестицията в коледна украса е дългосрочна, тъй като има клиенти, които в продължение на години използват едни и същи светещи гирлянди. От друга страна, самите лампички могат да променят дизайна си, така че всяка година да изглеждат различно.